Спокойно, човек. Левски, име знаме, име титла, знаменосец на свободата. Левски, българският апостол, апостолът на свободата. Силната личност, която все още не е намерила свое подобие. Достойният син на България, с неизмерима смелост, несломим дух, които го правят безсмъртен за поколенията. Нашият идеал с революционния демократизъм, с качество на ненадминат организатор и стратег в национално-освободителната епоха, символ на непокорния и вечно търсещия човешки дух. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република. Човеколюбецът изрекал великите слова: ако печеля, печеля за цял народ, ако изгубя, губя само мене си. С примера на саможертва, човещина и нравствена чистота, такъв е образът на Левски, паметта на българския народ. Във всяко българско сърце живее споменът за него, неуловимият дякон, човек с най-чиста душа, личност, която е нравствена мярка за българите и пример за човешкото съвършенство. Представите на всеки българин той е урок по родолюбие, надежда и упование за всички жадуващи свобода българи. При Левски няма ярки контрасти, няма багри и светлосенки. Всичко е съвършено, просто и ясно. Едно невиждано човешко равновесие, което е присъщо само на великите личности. И днес той ни е нужен. Върви заедно с нас в настоящето и бъдещето. Времето е в нас и ние сме във времето. На 19 февруари ние прекланяме глави пред паметника на апостола, пред подвига и саможертвата на един от най-преданите и честни синове на България. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под ванкашност чужда и под име ново, и сърце порасло и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робските слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба, часът на която не беше известен. Изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участник да стане в подвига свят. Всеки един слушател беше му и брат. В бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Тази зара млате, до вечера стара. Одеве търговец, сега просех дрипав. Кога беше нужно, хром и сляп и клипав. Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът, и че време вече е да възстане робът. Васил Левски отрекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Той убеждава, той зове, които искат да мрат за отечеството си, да бъдат готови. Смъртта бе за него приятел и брат. Зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръдие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Душата си цяла лееше в едно слово. Понякога чело си мръщеше сурово. И там се чете и укор, и гняв, и душа опорна, и железен нрав. Голяма е любовта на народа, всички го гледат с благи очи и полагат грижи и усилия да не попадне във вражи ръце. Но намира се предател,
който в края на декември 1872 година го предава. След кратка неравна борба, 1 срещу 16, Васил Левски бива заловен. Дълго Левски е разпитван, но той не издава никого. Държи се смело, смайва турските власти със своето себеотрицание. Окован и кървав, в тъмница ръгнат. Апостола беше на мъки подвъргнат ужасни. На празно, те нямаха власт на тази душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде мракато и гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч. И той не прошушна предателска реч. И на вси въпроси гордо изпитание един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена, и никой име той не спомена. Смел и през последните минути на прекрасния си живот, Васил Левски, апостола на свободата, е осъден на смърт чрез обесване. 19 февруари 1873 година, близо край град София, е обесен верният син на България, Васил Левски. Той биде обесен. О, Васил славно! Пострами по блясък, ти си с кръста равно. От теб ние видяхме, уви да висят, много скъпи жертви да се тресат, и вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, Васил славно! Теб те освети смъртта на героите. Свещеност си ти! Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. О, Василко свята! Бе не срам, а слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по прекия път. Цялата страна е потресена. Всички жалят великия син на народа, който отдаде за нея и последното, най-скъпото, което имаше, живота си. Плаче родината, майката, която трябва да откъсне от сърцето си най-верния, най-скъпия син, който не пожали ни сили, ни младост, ни живот. Ще пазим скъпото име, ще го носим с чест в сърцата си. Неговият огън ще гори в душите ни. Ще пазим завета му велик навеки. Когато животът ме гневно притисне със своята силна и груба ръка, несетно си спомням за Дякона Левски, стихията бурна на трудна борба. И аз не заплаквам, и аз не оплаквам на своята младост мрачения ден, защото в очите ме Дякона гледа с поглед спокоен и бодро засмен. И той ми говори, че трябва да бъда корав като камък и всякога смел, че трябва да срещам открито и будно живота разбуен, широк, накипел, че трябва да любя народа си беден, от грижи чемерни безспирно люлян, та в зимите бели, бездушни и ледни, да грее в него спасителен плам, че младите, те са надеждата на света, която разтапя смразени гърди, която откърмя от пламък приветен за утрото ново, за смени зори. И моята млада и силна десница издигам с вяра и тръгвам напред, с моите верни бодри връстници, да срещнем зората с весел привет. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, зато и че ти си черна рубиня, зато и че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас без пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи, аз видях черно весило, и по един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зловещо,
Псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.